Румен Христов от ГЕРБ СДС вече е в кулоарите на парламента. Здравейте, господин Христов. Здравейте. Първо да ви попитам по отношение на бюджета ми се иска да започнем, защото летят критики от опозицията, визирам БСП, за това, че хем лидера на ГЕРБ казва бюджетът е продънен, няма пари, хем подкрепяте правителството и сте гласували този бюджет. Защо се получава такова разминаване в позиции и в подкрепа и гласуване на бюджет? Нормално е, защото ние имаме едно управление, лицето на правителството, там е изпълнителната власт, и едно мнозинство, което подкрепя това правителство. Ние нямаме коалиционно споразумение, както знаете, говорим за не коалиция. И в този смисъл е нормално, когато не участваш пряко в управлението, когато не изготвяш пряко бюджета, когато не изготвяш икономическата рамка на държавата, за някои неща да има разминаване. И такива наистина има. С господин Мартин Димитров говорихме преди минута-две, може би малко повече, но предишният ми разговор беше с него и той каза, че това са по-скоро приказки в посока на политическо клатене на нестабилността, на стабилността на кабинета, общо взето политически уклон да се създава едно напрежение, като опроверга твърденията, че бюджетът е пробит. Не, нямаме за самоцел да клатиме правителството. Ние просто имаме едни големи цели, зад които сме застанали, а именно Шенген, еврозона, отношението към агресора Русия и войната в Украина и плана за възстановяване и устойчивост, и всички стъпки в тази посока се контролират, в добрия смисъл на думата, много стриктно. По отношение на оперативното управление на държавата, разбира се, че имаме разминавания, но това, което говорим, е, че примерно събраният данък добавена стойност в сравнение с миналата година е по-нисък. Тоест имаме намаляване на събираемостта и това ни притеснява, защото основен приходоисточник в бюджета е именно данък добавена стойност. Има и други такива неизпълнения, които ни карат да мислиме, че може би няма да постигнем заветната мечта, ако мога така да се изразя. Тя е свързана с покриването на критериите от Маастрихт, а именно 3% дефицит в края на годината. То еврото се отложи за 25-та година, 1 януари с една година, така или иначе? Да, обаче ние трябва да покрием критериите и тази година, и до година, така че не може само в последния момент да кажем, за тази година ние сме се напънали, направили сме си бюджет, който на вас ви харесва. Трябва да покажем едно трайно изпълнение на критериите. Усмихвате се и ми кажете сега, дали бихте сменили с усмивка финансовия министър Асен Василев, след като Борисов заяви тази сутрин, че ще има оценка на министрите и може да има смяна на министрите. Дори допусна ДПС да имат свои министри, ако имат експерти, които се справят в конкретни области. Добре. Абсолютно нормално, абсолютно правилно е казал господин Борисов, че ще има оценка, защото в крайна сметка ние, които заставаме с името си и с партиите си за това управление като мнозинство, наблюдаваме как се изпълняват функциите от отделните министри и има наистина анонимници, които аз не мога да ви цитирам като имена, пък камо ли да кажа... Анонимници министри ли имате предвид, извинявайте? Да. В кои министерства имената не дейте, защото казвате, че не се сещате, но ако се сетите, ще ми бъде интересно на мен да ги науча. Нека да не ги изброявам сега, министерствата... да не ги посочвам с пръст. Министерствата ги знаете. Както и министерства, така и министри, много... това означава, ако това го кажа, това означава едва ли не, че ние сме притискани на вот на недоверие на съответният министър. Наблюдаваме ресорите, виждаме, че в някои ресори не се справят и нормално, когато дойде ротацията, ако дойде, да имаме желание за поставяне на тези места на хора с по-голям опит, хора, които биха свършили по-добра работа за държавата. Вече сте ги набелязали според мен. Не съвсем. Има време още. Отговорете ми сега конкретно на въпроса за Асен Василев. Бихте ли сменили финансовия министър Асен Василев при ротацията и поемането на ГЕРБ? Най-трудно се сменя финансов министър. В новата история на България мисля, че имаше само един такъв опит при господин Дянков за няколко дена, защото пък в последствие се подаде оставка от страна на правителството на господин Борисов. Няма сменен финансов министър. Това означава пълен провал
на политиката на правителството. Това означава така оставка на цялото правителство. Ако падне финансовият министър, както се казва, пада и правителство. Така че е много трудно да прогнозирам дали след няколкото месеца, които остават до ротацията, ще имаме дебат за това кой да бъде финансов министър от сега. А каква оценка бихте показали на Асен Василев до момента? Абсолютно в лично качество ви питам. Като финансов министър, разбира се, не оценка личност. Не? Кой съм аз да давам оценка на финансовия министър? Част от групата, която подкрепя правителството. Не ме карайте да давам оценка. Ама имате критики към бюджета, очевидно можете да поставите оценка на министъра. Да, ние си ги казваме тези критики, търсиме диалог. Някои въпроси се решават в условията на диалог, други не се решават. Не искам да персонализирам нещата и не искам да отговарям за имената на отделни министри и оценката ми към тях. Казвам по принцип, че много внимателно следиме дейността на кабинета и на отделните министри и на базата на това, което те вършат или не вършат, ще има оценка на тяхната работа, когато дойде време за ротация. Възможно ли е, има ли такава хипотеза, ГЕРБ да предложат хора от ДПС за министри след първите 9 месеца? Не, няма такава хипотеза. Аз смятам, че Движението за права и свободи, което в момента, гледайки Конституцията, осигурява това мнозинство, ако има нагласа да стане част от управляващото мнозинство, ще се предложи негови кандидати, а не ние да предлагаме негови кандидати. И все пак Борисов каза тази сутрин, ако ДПС имат хора, които да се справят по-добре с работата, защо да не станат министри? Това е точен цитат. Защо да не стават министри не означава, че тези министри ще бъдат предложени от нас. Те ще бъдат предложени от тях, според мен. Не съм слушал господин Борисов. Нямал съм тая възможност. Това е казал, но с оглед на това, че продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ СДС са формациите, които съставят правителство, ДПС най-много да изявят желание. Но вие сте хората, които ще трябва да кажете да или не. Затова ви питам. Като му дойде времето, ще вземем решението. Добре, само казвам за информация на нашите зрители отново. Пеевски е отхвърлил подобна хипотеза от гледна точка на това, че към момента ДПС не желая министри в кабинета на ротация. Сега ще поживеем и ще видим. Добре. Вота на недоверие. Тук се хващам за две неща. Първо, възможно ли е, допускате ли в някакъв момент, дали част от вашите министри, вашите депутати от вашата група или депутати от Продължаваме промяната Демократична България, ДПС, да подкрепят вота на недоверие? Не, не допускам такава възможност. Вижте, това зададената ситуация е възможното правителство. Наистина не е лесно да се работи в такъв формат, без коалиционно споразумение или без механизъм, по който примерно стават рукарите в управлението, но България има нужда от редовно правителство, защото големите цели, които изборих в началото, биха могли да бъдат осъществени само от редовно правителство. Още едно служебно правителство, водено от Радев с всичките неща, които бяха направени от неговите правителства, и още едни парламентарни избори не са в полза на никого. Опозицията, разбира се, ако бяхме на тяхното место, може би и ние така щяхме да реагираме. Има местни избори, търсят трибуна за изява, тя е безплатна, парламентарната трибуна, и внесаха вот на недоверие. Нормално е, опозицията винаги се опитва да свали правителството, а мнозинството в крайна сметка решава дали то ще продължи или не, но аз смятам, че няма да има изненади от мнозинството и правителството ще продължи да работи, но са забележките, които ние отправяме и с които то трябва да се съобразява. На финала сме на нашия разговор. Искам да ви попитам нещо в контекста на разговорите, които имах до момента от кулуарите от вашите колеги. Визирам отново БСП, Георги Свиленски, с критика към вас, към ДПС и Продължаваме промяната Демократична България, за това, че сте отказали да се излъчва дискусията по отношение на конституционните промени по БНР и по БНТ. Защо? С какви мотиви? Мотивите са, че времето, което се полага на парламентарните групи, е удвоено. Това означава безплатна реклама, както ви казах преди малко, в условията на избори, които ще се състоят само след 20 и няколко дни.
и от тая гледна точка популизма, който ще се шири от трибуната на Народното събрание, може би беше добре да го спестим на българските граждани. А то всичко, което всъщност имат канали, които предават директно и да, да, по тях това е би така. Могло да се работи. Аргумента им на опозицията е БНР и БНТ, защото знаем, че те са държавните медии, които излъчват от началото до финала дискусиите. Затова всеки път се гласува от депутатите това нещо. В случая сте така критикувани от БСП, че не сте го позволили. Разбрах какъв е аргумента ви, предизборната кампания и евентуалното политизиране на дебата. Правилно ли ви разбрах? Да, абсолютно. Добре, благодаря ви, господин Христов. Благодаря. Успешен работен ден. Следим, отново казвам, как ще премина дискусията и гласуването на първо четене на законопроекта за промени в Конституцията. Знаем, че има противоположни мнения и сериозни критики по някои от предложените промени от ГЕРБ-СДС. Продължаваме промяната Демократична България и Движението за права и свободи. Реклама и ще ви излучим изявленията в началото на парламентарния ден от различните лица от парламентарните групи, които до момента говориха пред микрофоните пред нашите колеги, и ще влезем в политически анализ заедно с Асен Генов и Виктор Иванов.